Кърджали, теренът както винаги в перфектно състояние, така че може да си пожелаем приятни минути с програмата на Диема Спорт 2 HD. Изблъсъка от втория квалификационен кръг в лигата на конференциите между съставите на Арда Кърджали и Апоел Бершева. Аз съм на последното стъпало, а в петия случай отново изиграха солиден брой мачове и стигнаха до третия квалификационен кръг, където отпаднаха. Тук маркираме първото спасяване на Ариел Харуш. Рутинно до голяма степен за опитния вратар, който дойде през лятото от нидерландския Херенвен. Гордана. И сега отново от сходна позиция. Спас Делев ще може да центрира. Прави го на близката града, където Милен Желев изпревари свой съперник. Удар от вратата след много сериозни колебания и от двамата арбитри. Висар Кастрати разчиташе на помощ от своя асистент Капаши. Сигналът на Кабаши. Амзи Сафурия за топката. Най-вероятно ще последва центриране към далечния край на наказателното поле. Мека топка. Иван Караджов сгреши. И това е засада. Струва ми се на Ейтам Тиби. Категорично е решението на Бе. Изключително тънка ситуация. Дръжане с лявата ръка от страна на Деян Лозев и още веднъж Сафури за топката. Още веднъж много коварно центриране този път. Сада маркирана от страна на страничния арбитър заради позицията на Итай Шефтер. Тук гледаме още веднъж спасяването на Иван Кър. Акуаца от дясно предоставя топката на Гордана. Тя отново излиза на десния фланг в краката на Абула Баид. Гордана. Неко подаване за Шефтер. Ще има удар от движение тук на Елтон Акулаце. Доста разочароващ. Втори удар, за разлика от първия на Барейро с глава в ръцете на Иван Караджов. Този е неточен. Милен Стоев много добре скъси моментално дистанцията. Че няма да свири финала в Шампионската лига е ясно. Сега първият глух удар за изрелците и това е 1 на 0 за нещастие. Точно това се случи, което си пожелахме да не се случва. Грешките на кастратите не водят до по-сериозно отражение върху резултата. Но ето как след едно очевидно неотсъдено нарушение срещу Спас Делев в централната зона на терена се стига до откриване на резултата. 52-а минута. Великолепна бе топката отправена към невралгичната зона на линията на вратарското поле и Мариано Барейро успя да я засече. Най-добрият за Апоел Бершева Рамзи Сафури центрира по превъзходен начин. Струва ми се, че тук въпросителните трябва да бъдат отправени към цялата отбрана в синьо. Много трудно, без да сме анализирали. Отново Спас Делев и отново ситуация леко дясно на наказателното поле. Този път директен обстрел от Делев. Отново Николай Киров не е доволен от това, което предложи Делев като изпълнение. Дълго време в хода на миналия сезон в FBET Лига Арда бе начело. Ляв ъгъл на Харуш. Изпълнение на Делев. Само корнер. Пряна и има малко повече време. 64-та минута на двобоя. Спас Делев за топката. Отново изпълнение в стената. Рикошет и безпроблемно Мигел Витор слага край на напрежението пред Соба. Кой знае какво участие до края на сезона. Да видим как ще бъде сега. Твърде много пространство и време оставено за футболист на Апоел Бершева да центрира. Намира Юджина Анзав, наказателното поле Ганаеца. Мека топка в далечния край на наказателното поле и това е страхотен гол. 2 на 0 за Апоел Бершева в 78-та минута. Концентрацията в редиците на Николай Киров категорично падна. Може би и умората оказва своето влияние. Може би и напрежението, може би неопитността. На първо място обаче влияние върху този резултат, който виждаме в момента, оказва класата на Апоел Бершева. Николай Киров каза, изправяме се срещу отбор, който е изиграл над 40 мача в Европа. Мачовете всъщност са почти 80. Тук по-скоро няма игра с ръка на Юджин Анза. Техниката срещу
Де Алан Лозев, който се умори страшно много, също си струваше. Какво да кажем пък за удара от въздуха на Дор Мича. Изключително добре намери топката. Шансовете за Иван Караджов не бяха много, за да реагира. Претенциите са по-скоро към главния арбитър. Продължавам да си мисля, че успя с рамото да свали топката Юджин Анза в тази ситуация. Говорихме обаче за далеч по-голямата ефективност в състава на Апоел Бершева. Сега топка към Жуниньо, който успя да играе с глава. Нямаше негов съотборник Делев или Тилев, които да стигнат първи до нея. Лозев. Опасно влизане на Жуниньо. Няма обаче да има пряк свободен удар. Това е всичко. Последен съдийски сигнал на господин Висар Кастрати, който сбърка много, много сериозно в 52-та минута. Не отсъди абсолютно очевидно нарушение срещу Спас Делев. От това проистече и корнера, след който Апоел Бершева откри резултата в 52-та минута чрез централния полузащитник Мариано Барейро. В 78-та страховито воле на резервата Дор Мича направи резултата 2-0. По този начин Арда има на пръв поглед непосилна задача след една седмица в Израел да се справи с петкратния шампион на тази